Да. Какво? Какво стана с каруцата вчера? Вчера стана много лош случай с каруцата. Скъса се най-важният колан, който спира каруцата. Кобилата стана неуправляема и побегна надоле. Марти държи здраво, аз само пищим до него, падна колайната в каруцата и той успя да направи завой от асфалта и тя спре каруцата и аз съзнавам, защо че го наставим, колано свалям. Марти, и я рекла, там нека да се би он дошъл до тук, вземал мъжета, вземал Ами, залища, като че ли се бесиме там. а на завоя дъската, дето сме стояли седнали на нея, изхвърчала на завоя. Да, бе, не, баба. А как тъй ние стоим на нея, пак тя изхвърчала? Не знам. Там ни подприя, нас и освобождаваме дъската. Ама я вече бех се смъкнал на кобилата ножете. Щеше да му тепа каруцата, край. Бех изпаднал от лайната надолу. Кой щеш да стане, бе, Киро, да ни затрупа каруцата с лайната? Ще ме думърме не като пичова, като лайнари.